торта на младото семейство Ангелови с вашите силни аплодисменти. Сватената торта, която наистина е прелестна. Скъпи приятели, сега всички ние ще се убедиме дали младото семейство Ангелови, Мина и Данчо са готови сами да поемат своето домакинство. Сега всички ние ще видим как те двамата ще разрежат своята сватбена торта. Заповядайте, мили младоженци, пристъпете към нея. Ето, че младоженците вече държат големия меч, с който ще разрежат най-горният дедаш от своята сватбена торта. Естествено, аплодисменти за семейство Ангелови. Мина, ще трябва да направите още един-два разреда. Трябва от тортата да изкарате едно голямо парче, с което да се захраните един друг. А къде са овациите, къде са аплодиращите гости? Куме, ти как мислиш, добре да се справят младоженците до тук, куме? Не! Сега ще видим какво ще предстои тогава. Мина, Данчо, обърнете се един към друг. Дами и господа, Мина в този момент прави първата семейна закранка. Данчо също. Аплодисменти за младоженците. Хайде, Данчо, по-смело. Много смешни. Моля? Трябва повече да се хранят тези. Значи Данчо кума изисква да има повече сметана в парчето торта. Да има малко на буските, да има малко на руслето. Предлагам да оставите виличките, защото са доста остри и доста опасни. Да аплодираме булката, дами и господа. Да аплодираме и младоженеца, който сега ще си го върне собствено на булката. И сладко, че чак започва да нагарча. Ако е горчиво! А има още сметана. Още! Има ли още? Силни аплодисменти, силни ръкоплескания за семейство Ангелови. Дами и господа, наистина младоженци